Тържествен академичен съвет студентската академична общност на Техническия университет Габрово отбеляза Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. И нещо много важно да отбележим едно от най-дългите като време, но не само дълго като време, а и като съзидателно партньорство, дружба с Университета за приложни науки в Митвайна. Това са 50 години. Един юбилей, който искаме да демонстрираме нашето партньорство и да покажем пред нашите колеги в България и по света. Професор Фолкер Толкмит, ректор на Университета по приложни науки Митвайда, Германия, бе удостоен с почетното звание доктор хонорис кауза на Техническия университет Габрово по случай 50 години партньорство между двата университета. Сърдечно ви благодаря за мен и голяма чест да получа почетната докторска титла от вашия университет. По традиция в навечерието на празника бяха отличени изявени студенти и преподаватели. Тази година грамоти за отличен успех и постижения получиха 32 студенти на Техническия университет и Техническия колеж в Ловеч. Днешният ден е символ на стремежа към усъвършенстване чрез постиженията на науката. Празник на словото, духа и културата, които са в основата на съхранението на българската идентичност. Нека си припомним думите на изтъкнатия професор Роже Бернар. Спасявайки делото на Кирил и Методий, България заслужила признателността и уважението не само на славянските народи, но и на други народи по света. И това ще бъде така, докато човечеството влага истинско съдържание в думите напредък, култура, човечност. На тържественото събитие ректорът, професор доктор инженер Илия Железаров, връчи награди на 17 преподаватели и служители за дългогодишна работа в Технически университет Габрово.